Добро утро! Денят започва с мен Христина Христова. Днес е най-тъжният ден в християнството, Разпети петък, денят на Христовата кръстова смърт. Сам Спасителя принесе себе си в жертва за греховете на човечеството. През деня не се служи света литургия, а се извършва Божието опело. Изкарва се плащеницата, а вярващите и се покланят в храма. Още за деня на Христовите земни страдания, по-късно в предаването. Ето сега и темите, които подготвихме заедно с редактора Васил Детелинов. Хиляди отново тръгват на път за празниците и отново заставам пред вас с призива бъдете внимателни и разумни на пътя. Пак ще си говорим за път на безопасност с Красимир Георгиев и Диана Русинова. И последните политически скандали няма да подминем. Преди да излязат във ваканция, депутатите не успяха да стигнат до едино решение, да или не, на изпращането на военна помощ за Украина. Последните новини и оттам ще коментираме с Бойко Ноев. За смисъла на саможертвата, за опрощаването на греховете, искането на прошка и животът изпълнен с смисъл и с вяра, надежда и любов, писателката Здравка Евтимова ще ми гостува преди най-светлия празник. Отбора на Софийския университет Свети Климент Охридски спечели най-голямото състезание по право в цял свят, по международно търговско право и международен търговски арбитраж. Ще ми гостува студентите, които се доказаха като най-добрите. Ще питаме и защо се стигна до затварянето на ТЕЦ Марица Исток 3. Ще бъдем и в Триградско, където не само, че не ремонтираха основния път, който се срути в края на миналата година, но оказва се и друг също е пропаднал. Разказват репортерите ни по места и зрители, които ни изпратиха сигнали. А Боряна Черганова ще ни казва и днес новините по света и у нас. Кое е важното сега с акцентите? Боряна, добро утро! Добро утро, Хриси, ти загадна днес. Отбелязваме денят на разпятието на Исус Христос. Изважда се плащеницата в църквата. Всички ще проследят този ден. Ние ще излъчим, разбира се, наживо това. А в този ден, в който православния свят отбелязва разпятието на Исус Христос, и Русия, и Украина, знаеш, че са православни страни, Русия отхвърля Великденското примирие, което всички очаквахме поне за тези празнични и почивни дни. Това няма да се случи. Мариупол все още е обсаден. Според Володимир Зеленски не са се предали украинските войски, които се намират в стоманния завод Азовстал, за разлика от информацията, която получаваме от Москва. Какво ще се случи в този случай, в почивните дни, които за нас са празнични, но в Украина войната ще продължи, остава да видим. Иначе, както и ти каза, голямото пътуване започна, ще има засилени мерки за сигурност по пътищата, така че всички трябва да карат много внимателно, да спазват определената дистанция и, разбира се, да карат в състояние, в което да могат да реагират на време. Спокойни, отпочинали, това е, показваме също, важно е, защото изнервените шофьори на пътя наистина създават и допълнителна предпоставка за инциденти. И така важна подробност за хората, които остават в София през 4-те почивни дни. Синята и зелената зона в столицата няма да работят. Може би не само в столицата, не знам и в другите градове. Надявам се, това е добра новина. Да. Онези, които работят особено в почивните дни, им е важно в централната градска част, ще могат да паркират. Благодаря ти, Боряна. Още новини само след минутка. Време е да разберем и за времето от днес, а и в празничните дни. Добро утро, Павлета. Добро утро. Променливо време е определено, с дъжд, с гръмотевици, но пък и с по-високи температури започва затопляне, така дългоочакваното затопляне след това студено начало на месец април. Днес максимални температури в страната вече около и над 20 градуса. Денят ще започне и с облаци, и с превалявания на места, но след обед очакваме над Западна България облачността да се разкъса и да намалее още за времето веднага след новините. Благодаря ти и с теб ще погледнем и по-подробно към прогнозата и за великденските празници, така че не пропускайте след новините в 7 с Павлета отново ще говорим за времето. Така започва деня на 22 април. Почивен ден е, но и своеобразен ден за размисъл, за истински важните и ценни неща в живота. Благодарим ви, че го споделяте с нас. Започваме. Първи сме. Най-тъжният ден на християнския свят. За силата на вярата, страданията и молитвите. Наживо. Какви са обичаите на Разпети петък?
във време на конфликти и търсене на мир. Разговор с писателката Здравка Евтимова. На път за празниците. За какво да внимават шофьорите? Съветите на експертите. След посещението на Дмитро Кулеба, ще окаже ли България военна помощ на Украйна? Анализ на Бойко Ноев. И така, обещаната прогноза за времето и с малко по-обширен поглед към предстоящите празници. За това ще говорим следващите минути с Павлета Терзийска. Здравей отново! Свърши ли толкова студеното време? Добро утро, да, точно така. След много по-студеното от обичайното за сезона време тези дни, днес температурите започват да се повишават. И така през празничните дни ще има и слънце, и дъжд, и гръмотевици, но поне вече няма да е толкова студено. В неделя и в понеделник в цялата страна, освен по Крайморския бряг, максималните температури ще са над 20 градуса, а най-малка вероятност за валежи има точно на Великден. В неделя. Чудесно. Чакаме си Велик ден в неделя, но все пак къде се очакват и повече слънчеви часове, планините, по морето? Нека да започнем, предлагам ти, с прогнозата за днес и постепенно да видим какво ни очаква и през следващите дни. Навън в момента температурите са в интервала между 7 и 12 градуса, като най-топло 13 градуса е в Плевен към 6 часа тази сутрин, а най-студено е в Казанлък 6. 7 градуса е във Варна, в София и в Добрич. През изминалата нощ на места в Западна България имаше превалявания, но те определено са незначителни като количество. Сега, максималните температури днес също ще бъдат по-високи в сравнение с вчера и ще са между 19 и 24 градуса. В София ще бъде около 20 градуса. И между другото, докато в нашата страна определено вече започна да се затопля, в Северна Африка се разразила огромна прашна буря. Прах от Сахара вдигнат в атмосферата и вградил се в облачността над Южна Европа. Днес ще достигне и нашата страна, така че не бива да бъдем учудени, ако имаме и слабо оцветен валеж, основно в южната част от страната, именно заради тази концентрация на сахарски прах, тъй като той е наситен в облачността. И както казах вече, денят ще започне с облачно време, на места ще превали краткотраен дъжд, но около и след обяд облачността над Западна България ще се разкъса и ще намалее, ще продължи да духа умерен временно силен вятър от юг-югоизток. Тоест, както казва в момента в слушалката ни редактора Васил Детелинов, не е време, Васил, нито да си сменяш гумите все още, нито да си миеш пък колата. Изчакай до следващата седмица. Поне с миенето на колата бих се съгласила, да, тъй като ще има все пак и превалявания през тези дни. Да погледнем обаче какво ще бъде времето днес по морския бряг. По северното Черноморие, както виждате, ще бъде съществено по-хладно днес, с максимални температури едва около 11-12 градуса. В останалите райони температурите ще достигат и до около 17-18 градуса, виждаме тук по южното крайбрежие. Ще има значителна облачност, но само на отделни места ще превали, ще духа умерен вятър от юг-югоизток. Да погледнем и каква е температурата на морската вода. Около 8-10 градуса, 8 е на север, до 10 градуса достига покрай Бургас. Хладничко е все още, но се очакваме. Е, ще погледнем и каква е температурата на водата по гръцкото крайбрежие, на това след малко, а вълнението на морето ще бъде днес около 2 бала. Каза Гърция, много е важно, защото и натам тръгнаха много от нашите сънародници и все пак да имаме предвид, че там не е все още заплаш. Ще погледнем и не само в Гърция, но и в останалата част от Балканите, какво ще бъде времето. Но преди това времето в планините днес, където ще има значителна облачност, след обяд главно над масивите от Западна България с времени намаления на облачността. Времето обаче ще бъде много ветровито, вятърът ще е от югозапад и ще се усили и след обяд ще бъде силен, а по най-високите части и на планините и бурен. Температурите още ще се повишат и максималните в курортите днес, виждате, ще
са между 8 и 13 градуса. На 1200 метра температурата ще достигне 14, на 2000 метра около 7 градуса. А ето сега ще видим и какви ще бъдат температурите в планините събота и неделя. Виждаме, че времето още ще се затопли и в неделя по високите части ще е около 12 градуса, а на височина 1200 метра ще е около 18. И да припомним, че особено с това затопляне опасността от лавини остава висока. В Средния Балкан какво се очаква през уикенда? По-конкретно ще ме попиташ ли за някоя... Да кажем, ловешко, нещо такова ми се върти в главата. Така както и в останалата част от страната, вероятността за валежи е най-малка в неделя, включително и в района на Ловеч. Температурата там в неделя ще достигне 25 градуса, но в събота и в понеделник ще има валежи и съответно малко по-ниски температури. Валежи ще има днес не само у нас, но и почти навсякъде на Балканите. Причината – средиземноморски циклон, който определя времето на полуострова и ще продължи да го определя и през следващите дни. Над западната част от полуострова днес, както и в Румъния, ще бъде с валежи от дъжд. След обяд на места там ще има и грамотевици. Ветровито ще бъде на много места в западната половина от полуострова, а по-конкретно за Гърция. Днес преди обяд облачността там ще е значителна, на места с превалявания от дъжд. След обяд обаче облачността и там ще се разкъса на места и до предимно слънчево. А ето вече виждаме и температурата на водата по гръцкото крайбрежие, която достига от 14 до 16 градуса, така че да, по-топло е морето там. Почти двойно на това, което видяхме като температури у нас. И отново припомня малко по-късно в предаването, ще бъдем и на границата, защото и заради отпадането на многото рестрикции в южната ни съседка, немалко българи предпочитат да прекарат великденските празници, особено ако са ги излели и с майските, именно в Гърция. Какво е положението на границата малко по-късно? Да видим сега и какво ще бъде времето до края на почивните дни. Започналото днес повишение на температурите ще продължи и в празничните дни, в неделя и в понеделник в цялата страна, освен по Черноморието. Максималните температури ще са над 20 градуса в отделни райони до 27-28. Времето обаче ще остане твърде променливо. Най-малка вероятността за валежи в неделя на Великден. Утре на места в северо-западната половина от страната ще превали и прегърми. В отделни райони интензивно възможни са и градушки. Сутрешните температури ще са от 3-4 градуса в котловините на югозападна България до 8 градуса на изток. Максималните температури ще са предимно между 20 и 25 градуса по-ниски по Черноморието. А в нощта на събота срещу неделя валежи не се очакват. Времето няма да бъде студено. По-скоро бих казала топло с температури в по-голямата част от страната средно около 10 градуса. Интервалът ще бъде предимно между 8 и 12 градуса. Ще бъде предимно ясно и почти тихо. Това е много важно, защото много християни ще посрещнат Велик ден точно в 12 часа навън, в пред църквите или в храмовете. Така че за богомолците, очевидно, времето също ще бъде с тях. В неделя ще бъде предимно слънчево, с времени увеличения на облачността. Още ще се затопли. В понеделник и вторник, обаче, през страната ще премине атмосферно смущение. Да, ще преобладава слънчево време, но в часовете около и след обяд и до полунощ ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност, типично пролетно време с следобедни превалявания. А в понеделник на места в Западна и Централна България, а във вторник в отделни райони в източната половина от страната ще превали краткотраен дъжд, придружен с грамотевици. Възможни са и локални интензивни явления и градушки. А какво да кажем, Павлета, в крайна сметка времето е такова каквото е, но е много хубаво да си направим плановете, без те да зависят от това дали навън вали или не. Да пожелаем на нашите зрители ни прекрасни почивни дни, да се радват на слънчевите часове с любимите си хора. Благодаря ти. След малко отново ще ни разкажеш още за времето. Но именно заради капризите на времето, най-малко места в страната страдат, така да кажа. Ние сме разказвали вече в Триградско за проблемите, които имаха там с един път в края на миналата година, който, знаете, се разруши и чийто ремонт много се забави. Сега се оказва, че заради новите дъждове отново проблеми с инфраструктурата.
нови срутища, пропаднал е пътя към Ягодинската пещера, паднала и кола в пропаста. Но повече за този проблем ще разберем сега от Радостина Крайванова. Добро утро, госпожо Крайванова. Разкажете ни точно къде е проблема. Ами, проблемът, между другото, е напълно очакван и ние отдавна алармирахме институциите, че това ще се случи. Заради неремонтирани участъци, които бяха разрушени преди близо 5 месеца, декември миналата година, вече започнаха да се случват инциденти. Не са ремонтирани към по пътя за Триград, дори и трите абсолютно разрушени участъка, които още трябваше да се ремонтират спешно. И в момента, заради затопляне на времето, почвата става по-рунлива, по-рохава и обилните дъждовалежи също допринасят до това компрометираните участъци да започват да се срутват. Вече започнаха да се срутват нови такива участъци извън тези три, които чакаме все още да ремонтират. И това довежда до инциденти. В непосредствена близост до Триград е и село Ягодина. Оттам минава Буйновска река, която заедно с река Триградска образуват река Въча. На 10 км надолу е ръкавите се сливат в едно. По пътят за село Ягодина преди два дни, при разминаване между два автомобила, единият прави някакви маневри, понеже е тесен участък, не могат да се разминат. И по време на тези маневри част от пътя се срутва и автомобилът пада в реката. Срутва се, защото под асфалта почвата е подровена и е била компрометирана. Слава Богу, там не се е стигнало до сериозни инциденти и до смъртен случай, тъй като от денивилацията, т.е. височината на пътя спрямо реката е сравнително ниска, около 3-4 до 5 метра и речното корито в този участък е по-широко и не е толкова дълбоко. Благодарение на това колата не се е преобърнала с товара надолу, при което щяха да се отдавят пътниците и няма жертви. Пълтувало и семейство с едно дете, няма сериозно пострадали, само материални щети. Но ако това нещо се беше случило по някои от участъците по пътя за Триград, които са напълно аналогични, но са изключително по-опасни, тъй като там денивилацията между пътя и речното корито е вече в десетки метри. От 10 до 70 метра и речното корито е тясно и реката е много пълноводна. Тук вече спасяване нямаше да има. Тук шанса със сигурност да се стигне до смъртни случаи. Само да уточним, кога се случи този инцидент? Ами този инцидент се е случил преди два дни, в сряда. И от тогава взети ли са някакви мерки за този участък? Поне обезопасен ли е? Знаят ли хората да не преминават оттам? И ако не преминават оттам, има ли откъде да се стигне до Ягодинската пещера и изобщо в населените места наоколо? Ами пътят е проходим в момента. Участъкът, не бих казала, че е обезопасен. Аз лично вчера го видях. Там са сложени няколко камъчета отстрани покрай срутеният участък и няколко парчета дървен материал. Това за мен не е обезопасяване. Но ситуацията по пътя за Триград е абсолютно аналогична. Най-рисковият участък, който беше затворен след бедствието декември месец, вече е отворен за преминаване. В смисъл такъв, не че е отворен, но никой не спазва заповедта на кмета, защото вече 5 месеца на нас не посилно да пътуваме само с прекачване. Всеки ден минават оттам десетки автомобили. Сега по празниците се очаква да дойдат и някакви хора и да бъде много сериозно натоварено преминаването. И ние очакваме тепърва нови инциденти. Но това е много рисковано, казвате. Всеки на свой риск преминава оттам. Абсолютно. Всеки преминава на свой риск и преминаваме ежедневно там, просто защото нямаме друга алтернатива. Имаше един обходен маршрут, който беше ремонтиран с така жълти стотинки. Въобще там не можа да се получи целта, която искаха да постигнат, да може да се минава дори с леки автомобили. Пътите проходим само за високо проходими джипове и ние нямаме абсолютно никаква алтернатива. Всеки ден преминаваме през разрушени участъци и е въпрос на време да се случи пореден инцидент или поредица от инциденти. От сряда насам, след като случай, поредния инцидент, за който ни казахте, изпропаднали автомобил. Има ли някаква реакция от страна на институциите, на местната власт, някакъв поет ангажимент? Държите ли връзка с тях? Ами държиме връзка с местните институции, конкретно по отношение на ремонта на разрушените участъци по пътя за Триград. Всяка седмица ни обещават, че това ще започне следващата седмица. Сега, доколкото разбрах, вече всички административни пречки за започване на ремонта са отстранени и миналата седмица е издадено разрешение за започване на този строеж най-накрая, тъй като имаше много спънки. Но ремонтът все още не е започнал. От общината казаха, че изчакват да минат великденските празници, за да не ни ги провалят и тях. И ще започне следващата седмица, но ние вече се
слушахме на много обещания и не вярваме на нищо. За 30 април, другата събота, сме организирали отново протест на същото място, пътя Кричим-Девин, но този път вече ще затворим пътя с жива верига от хора и ще го правим в поредица от дни, докато ни чуят. Ние искаме цялостен ремонт. В момента не е започнал ремонта само на спешните участъци, но нас още не искат да ни чуят по тази тема. Има инженерно-геоложки доклад, изготвен още през януари месец, който казва, че има 14 участъка по пътя за Триград, които са рискови и следва да бъде направен цялостен ремонт на пътя. Ние този доклад искаме от 2 месеца на министъра на регионалното развитие и благоустройство да му го предоставиме. Кмета на Девин е поискал такава среща и е обещал да ни покани мене и още няколко жители на село Триград на тази среща, но ние още я чакаме. Разбирате ли, че те не искат да ни чуят. Този инженерно-геоложки доклад сме го изпратили на Министерски съвет, на президентството, на Министерство на финансите, на МРРБ, на областно. Само на Светия Синод не сме ги изпратили, но те ни чуват. За момента просто не ни чуват. Ето, за това водим и този разговор сега с вас. Ще се радвам и във вторник, след празниците, отново да ви видим, за да ни разкажете как са минали празниците. Да ви пожелая да дойдат туристи, само че не знам как да ви го пожелая, при положение, че разказахте всичко това и с проходимостта на това място. А въпреки, че там наистина си заслужава човек да отиде, особено сега пролета. Благодаря ви, светли празници ви желая. Ние ще питаме също институциите за нещата, които поставихте като проблем и въпрос, защото те се отлагат наистина вече с много-много месеци. Регионалната инспекция по околната среда и водите Хасково спира дейността на ТЕЦ Марица Изток 3 Димитровград заради нарушение на нормите за качество на въздуха. Знаете, вчера инспекцията издаде принудителната административна мярка за спиране на горивната инсталация, а за това в началото на месеца предупреди, че е възможно да се случи в нашето студио министъра на околната среда и водите Борислав Сандов. Очевидно обаче от тогава нищо не се е променило. Така ли е? Питаме Цанка Семерджиева, която включваме и с подробностите. Добро утро! Добро утро. Промени се това, че централата наистина не работи. Тя не работи от понеделник, като намеренията на ръководството бяха да се възстанови дейността след празниците. Това обаче няма как да стане, след като вчера бяха запечатани помещенията, от които се подава горивото. Тази крайна мярка се прилага за пръв път, а до нея се стигна след серия нарушения, включително и на условията по комплексното разрешително. Нека видим какво се случи вчера. Мотивите са неизпълнение на условия от комплексното разрешително. Няколко условия са нарушени. Издавани са предписания, за същите са били санкционирани. 4 санкции, имаше за 30 000 лева санкция, имаше за 40 000 лева санкция за неорганизираните емисии, мисля, че беше 40 000. Преди това имаме още една санкция за 30 000 лева, имаме една санкция за 9 000 лева. Заповядайте, каквото е предписано, може да го извършите. Ние сме категорично, че тези действия са незаконни. Считаме, че ние сега в момента, в който следва да бъдат извършени. Както виждате, теца не работи. В момента няма непосредствена опасност за населението, нито пък предписанията, които са ни представени, са в този смисъл. Но още вчера депозирахме жалба в административен съд Хасково, където описахме нашите мотиви. Също сме депозирали и до президента, до министър-председателя, до РИОСВ, до областния управител. Централата заработи през май миналата година, след доста дълъг престой в така наречения студен ред. От тогава до сега бяха регистрирани няколко превишения на нормите от серен диоксид, което пък изкара жителите на града на протести. До мен сега е един от инициаторите на Дишай Димитровград, Росен Давчев. Доволни ли сте от това, което вчера се случи? Да, доволни сме. Това е едно, макар и закъсняло решение, но като цяло сме удовлетворени, че някой най-накрая реши да се свърши работата в лицето особено на РИОСВ Хасково, госпожа Пачеманова, и в Министерството на околната среда, в лицето също на министър Борислав Сандов. Удовлетворени сме. Трябваха да се случат нещата. Защо до сега не се случи това, според вас? Абсолютно веднага мога да отговоря. Според нас не се случиха до сега нещата. Имате предвид, защо не беше затворен за работа ли? Защо не се стигна до тази крайна мярка до сега?
Защото на няколко пъти беше предоставена възможността на ръководството на ТЕЦ-а, на централата, да си променят начина на работа, т.е. да си оправят технически инсталацията, за да могат да отговарят на изискванията, които са заложени в комплексното разрешително. Нали? По този начин да няма системни обгазявания на Димитровград със серен диоксид. Хората са се подготвили, за да могат да покажат реалното замърсяване, което толкова дълго ги притесняваше. Веско Караджов е тук, може би ще ни покажете това, което сте приготвили. Ние сме подготвили една дата, която имаше обгазяване с серен диоксид. Тук виждаме където е пика. Сега ще ви покажем в различните часове през деня как фактически това обгазяване се образува и твърденията на централата, че има пренос на маси, не сме съгласни. Така, това е в 0 часа на въпросните 14.02 тази година. Виждате, това е Димитровград и няма никакво обгазяване. В 3 часа вечерта виждате Димитровград и Хасково вече са обгазени. Това е в 6 часа. Това е в 9 часа. Виждате това петно тук. Съжалявам, че са в черно-бял формат. Но... И тук вече в 12 часа, където става наистина това въпросното обгазяване. Ето го. И по-нататъка само да покажа, че нали, и тецовете в Гълъбово също се включват, но виждате, изразени са обгазяванията. Няма да работи централата, докато не бъдат отстранени всички нередности. Когато това се случи, ще трябва да уведомят екоинспекцията, която пък ще направи нова проверка. 240 души работят тук, други около 70 са заети с различни дейности, свързани с това производство. Част от тези хора сега ще излязат в отпуска. Благодаря ти, Цанка. Ето за това този проблем има два аспекта. Хората в Димитровград, разбира се, искат да дишат чист въздух, важно и за децата там, но пък хората, които работят в ТЕЦ, искат да запазят работните си места. Просто важно институциите се свършат работата, както и управата на ТЕЦ, разбира се. Продължаваме да следим случая и дали ще се вземат вече най-накрая някакви сериозни мерки. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас. Най-тъжният ден на християнския свят. За силата на вярата, страданията и молитвите. Наживо. Какви са обичаите на Разпети петък? Във време на конфликти и търсене на мир. Разговор с писателката Здравка Евтимова. На път за празниците. За какво да внимават шофьорите? Съветите на експертите. След посещението на Дмитро Кулеба. Ще окаже ли България военна помощ на Украйна? Анализ на Бойко Ноев. Здравейте отново, уважаеми зрители. С поглед към великденските празници продължаваме в следващите минути с различни гледни точки. Важна информация за вас, за начина по който ще отбележите празника, но и за това къде и как ще го отбележите. Така че в следващите минути ще говорим за това. От Български червен кръст в Русе раздадоха на бездомните хора празнични пакети и ги зарадваха за Великден. Над 50 мъже и жени, които през зимата посещаваха кризисната трапезария, получиха козунаци и храна. Макар и да не се води официална статистика, според проучване на БЧК, хората без подслон в Русе са над 150. След края на зимата и затварянето на кризисната трапезария, бездомните хора отново са принудени да се справят сами с осигуряване на прехраната си. Историята на всеки един от тях е различна, но краят ти е един и същ – живот на улицата. От три къщи и един апартамент съм на улицата. Не съм ги продал, обаче аз. Майка ми и баща ми ги продадаха. Сега живея на Батак 1. Това е най-заставена къща, която не знам кога ще е съборят. И съм на улицата. Не живея точно на определено място, живея където намеря. Не се търся работа, защото съм болен и именно тяхната институция Червен кръст в момента ми помага, нали, да се извадя тилка.
За да почувстват духа на празника и бездомните хора, от БЧК им подготвиха великденски пакети. Помогнала им е с дарения една от хранителните вериги. За да могат да усетят тази доброта и емпатийност към тях. Това усещане за споделеност на едно общо семейство, с което ние сме го изградили във времето, тези нуждаещи се хора имат нужда от малко подкрепане, от блага дума. А хората без подслон са благодарни за оказаната им подкрепа. Кой ще даде такова нещо? Никой. Благодарен съм на Червения кръст. Дейността на Центъра за подкрепа на бездомните хора към БЧК Руса е целогодишна. Те хората ни търсят и през лятото, не само през зимата, когато работи кризисната трапезария, по най-различни социални казуси. Доброволците от БЧК подкрепят и хората, които имат дом, но са в трудно материално положение и живеят без ток и вода. И още един интересен сюжет, по-скоро сравнение ще направим в следващите минути. С 25% по-евтино ще ни струва Великденската трапеза, ако пазаруваме от Румъния. С отпадането на COVID-ограниченията все повече българи правят именно това и отиват в северната ни съседка, за да се здобият с месо и зеленчуци на по-ниски цени. Даниела Димитрова сравни цените на основните продукти на празника в Гюргево и Русе. Сега ще разберем какво показаха сметките. Вижте. За Великденската трапеза избрахме основните 4 продукта. Килограм агнешко месо, козунак, яйца и салата. Ако ги купим в Русе, ще ни струват около 43 лева. Затова се отправихме на пазар в Гюргево. Пътуването ни отне около 15 на минути. С разхлабването на COVID-мерките, тук на фермерския пазар все по-често се чува българска реч. Сънародниците ни купуват най-вече агнешко месо, защото е с 4-5 лева по-евтино, отколкото в България, но има и една много съществена разлика. Минималната работна заплата в Румъния от началото на годината е 515 евро, докато у нас е 710 лева. Тоест на пазара важи правилото с какви доходи купуваме стоката. В месарницата на Мариано за Великден румънците купуват половин или цяло агне. Българите са по-скромни. Реже им по 2-3 килограма, но купуват и свински ребра, джулани. Българите купуват, защото виждат, че месото ни е прясно, не е замразено. Цената е висока, но всичко се вдига. Бензин, ток и никой не ни пита. И ние в Румъния не живеем добре с тези цени. И въпреки това храната в Румъния е с 25% по-евтина, отколкото у нас. Пълна сметка, от тук се пазаруваме всички продукти, включително ягнешкото, което е на 14-16 лева за килограм. Повечето от производители е натурално и е по-вкусно наистина, отколкото от веригите. Салати, краставици, всичко е по-евтино. На зеленчуковия пазар сергиите са подредени като в аптека. Килограм краставици е 1,50 лв. Доматите са почти 5 лева, лукът и репичките са по 40 стотинки, а марулята 60. Така пролетната салата в Румъния излиза под 8 лева. Едрите яйца са по 24 стотинки, а най-скъпят козунак с плънка от орехи и бадеми е 7,90. Не може по-скъпо, няма пари на хора. И въпреки, че търговците в Гюргево признават, че цените им са високи, великденският обяд с агнешко, козунак, яйца и салата в Румъния струва около 33 лева. В България обаче за същите продукти плащаме 10 лева повече. Първо избираме зеленчуците за салатата. За всичко цената е 10 лева. Не е ли много скъпо? Всичко се е повишило с около 20%. Клиентите мърморят, купуват, но в по-малки количества. Много от хората се отказват и от агнешкото месо, като му видят цената. В Русе средно струва 22 лева. Цените са страшни. Въобще не е по нашия джоб. С тия заплати... Една плечка, тя ще излезе 3 килограма, а после трябва да гладувам. То повечето колко месо. Като прибавим яйцата и козунака, сметката за Великденската трапеза с продукти от България излиза 43 лева срещу 33 в Румъния.
И поглед към движението в днешния ден. В първи от серията почивни дни се очаква трафика да бъде натоварен в цяла Благоевградска област. Стотици автомобили ще се отправят както към курортите ни Банско, Добринище, Бания, така и посока Гърция. Има ли вече засилено движение и къде през днешния ден се очаква да има и затруднения в придвижването в Югозападна България? Това сега ще разберем от Аксения Ангелова. Добро утро, Аксения! Добро утро! В момента се намираме на главен път Е79, където е отбивката за курорта Банско. Всъщност това е един от най-натоварените участъци по време на празниците. За момента обаче движението е сравнително спокойно, като се очаква то да стане по-интензивно към обедните и рано след обедните часове на деня. Целият състав на полицията в Благоевград ще следи през почивните дни за спазване на ограниченията по пътищата. Ще има дежурни патрули от пътната полиция и от жандармерията, които ще следят за движението по магистрала Струма, както по главен път Е79 и по пътя Симитли-Разлог. Те ще следят за спазване на ограниченията по пътищата, както и за шофиране след употребата на алкохол и наркотици. Освен това, в най-натоварените участъци ще има и патрули, които няма да бъдат стационарни, а ще се движат заедно с автомобилите и съответно ще спират и ще санкционират тези от тях, които са извършили нарушения. По магистрала Струма ще се следи най-вече за шофиране в аварийната лента. Вижте още подробности по темата. При образуване на колона на автомагистрала Струма е забранено и в никакъв случай водачите нямат право да престояват и да се движат в лентата за активно движение, тъй наречената аварийна лента. Стриктно, специално там ще има насочени мотопатрули, това са служители на пътна полиция с мотоциклети, които ще извършват патрулна дейност по тази лента и при установяване на нарушители ще бъдем безкомпромисни. И когато се установи такъв нарушител, на място ще се вземе отношение, при необходимо ще бъдат изведени от колоните и ще бъде взето отношение на място. Апелирам водачите да бъдат търпеливи, както те и така и пътниците в автомобилите, в оказване на задръстване в колоната от моторни превозни средства, да бъдат търпеливи, да няма излишни нерви. Напомняме за тези, които са избрали да прекарат почивните дни в южната ни съседка. За влизане в Гърция вече не се изисква PLF формуляр, но все още остава в сила зеления сертификат, който трябва да бъде за вакцинация или преболедуване, или отрицателен PCR тест, който е валиден 72 часа, или бърз тест със срок на годност 24 часа. И все пак гръцките власти си запазват правото на случайен принцип да тестват влизащите в страната. Ние продължаваме да следим трафика. Колеги, към вас. Трафика, който в този час виждаме за теб, Аксения, е доста спокоен. Дано да е така и през целия ден. Дано всички са си направили и този път добре плана, тръгнали са на време, за да няма струпване изнервени шофьори. Ще продължим обаче да си говорим именно за безопасността на движението. И не защото ще кажем нещо, което не сте чували, уважаеми зрители, но струваме се тогава, когато, за съжаление, войната по пътищата продължава да взима толкова много жертви. Явно трябва да си кажем основните неща за пореден път, най-малкото, за да предупредим, че няма застраховани. Диана Русинова от Европейски център за транспортни политики и Красимир Георгиев, председател на Асоциацията на квалификация на автомобилистите, са тук. Здравейте! Добро утро! Какво още не сме разбрали като шофьори, а и като общество, за това да се пазим на пътя? Може би към това, което казахте, трябва да добавим, че на пътя няма безсмъртни. Само, че може би, ако може да се върне лентата, много от тези, които, за съжаление, вече не са между нас, бих се държали по друг начин на пътя. И ето тук е хубаво да знаем, че шофирането трябва да бъде удоволствие, трябва да бъде една хармония в отношенията между водачите.
за да приключва всичко благополучно. Благодаря ви за това, което казвате, защото ние и преди сме подчертавали това. Да тръгват спокойни, без излишни нерви на пътя. Нали, госпожо Русинова? Разбира се, че е така. Само да кажа, че вчера голямото пътуване започна с две жертви. От началото на годината имаме 127 загинали до 20 април и 1896 ранени. За този месец имаме вече 32 загинали и 441 ранени, което е с 43 души повече загинали спрямо предходния период. Миналата година по това време са били 84. Какво мога да кажа? Освен спокойствието, толерантност и много пъти още от началото на седмицата ние с нашите сдружения призоваваме през всички възможни телевизии, от които са ни дали ефир и други медии, че по време на голямото пътуване е най-важно да карате внимателно и да съобразите това, че пътната инфраструктура в момента се намира в не особено добро състояние и вашето поведение трябва да предполага и да знаете, че риска ви от грешка е много по-голям. Знаем ли кои са опасните участъци в страната? Те, онези, за които пак не веднъж сме говорили, ли магистрала Хемус и заради ремонтите и състоянието на магистралата, това ли е? Аз ще кажа така, в момента страната е опасен участък. Навсякъде. За съжаление. Ми една година без поддръжка. Ето, последния път, ако ми позволите, когато се прибирах, това беше преди една седмица от провинцията, заваля силен дъжд на магистрала Тракия. Ами аз видях от Пловдив до София 4 катастрофи само заради аквапланинг. Ама недопустимо на една магистрала да се случва това нещо. Което означава, че дори напресно от ремонтираните участъци, това отводняването го нямаме за нищо. И защо много неща така властимащите смятат, че може и без тях. Но то не може. За да има хора, повече живи хора, не може да разсъждаваме, може и без това. Нещо повече, немалко са онези, които ще си направят сметката да тръгват в много ранните тъмни часове или пък в много късните отново тъмни часове, за да максимално използват почивните дни. А нашите пътища и магистрали са наистина много тъмни. И това е допълнителна предпоставка. Не само липсата на пътни маркировки, но това са и неща, за които ние много пъти с вас не говорили. Аз затова призовах и водачите да тръгнат в светлата част на денонощието. В момента навън и метеорологичните условия не са особено приятни. Така че аз наистина насърчавам хората да се съобразят с времето, да правилно да преценят възможностите си, да не се надценяват, защото няма да могат да празнуват празниците, ако са умрели. И аз винаги съм казвала, най-добрият шофьор е живия шофьор. Ние отново чухме за акция на МВР. Цялата, как се казва, мощ на пътна полиция ще бъде навън, камери. Какво говори това? На кого помага това? Това говори, че до сега пътната полиция не си е вършила работата. Грубо казано, директно, но е така. Какво означава мощна дейност, мощно присъствие, мощно... Целият ресурс е така, навън. А до сега не мощно ли е било? До сега. Ами ето, аз преди да дойда при вас, видях в социалните мрежи, те продължават да се крият и лошото, че се крият точно там, където преди, два часа преди това е станало тежко ПТП. И ако те не са били зад храстите, а са били на пътя, най-вероятно да не е станало ПТП-то. Но това, превантивната дейност, превантивният фактор в тяхната дейност, това е нещо непознато. Затова аз смятам, че нещата трябва най-после да се кажат с истинските им имена. Абсолютно аматьорски контрол, абсолютно аматьорско обучение, лоши пътища, лоша организация на движението е равно на толкова много убити, които госпожа Русинова каза, че от година на година видно е, че стават повече. Аз това го предвидих още преди няколко години, че броя на загиналите на пътя ще става по-голям. Но това излизане на пътя, госпожо Русинова, ще продължите, може би, темата, но само още един контекст да добавя. Следи се за скоростта на шофьорите. Това ли е основният проблем, че се кара с превишена скорост? Вижте, докато в държавни актове и поведението на държавата е такова, че тя се сеща, че трябва да създаде правила за контрол, например, на инфраструктурата извън населено място, но удобно забравя в населено място да създаде такива правила. Например, едно престояване в зоната за изчакване, там където е непрекъсната линията преди кръстовището, е много по-опасно, отколкото да карате с 140 или 150 на магистралата. Докато имаме такива феномени и докато нямаме ясна национална политика,
която по абсолютно категоричен начин защитава интересите не на някого други, а на българския гражданин, на неговия живот, ние до тогава ще бъдем в това състояние, в което се намира в момента пътната безопасност. И още нещо да ви кажа. Нашата организация, включително и ЕКАП, организирахме 2021 година преди изборите един много голям дебат преди избора. Ние експертите питахме политиците и политиците поеха конкретни ангажименти към мен, включително управляващите политици. До момента ние не сме видели това, което те са обещали да се случва. Какво обещаха? О, много неща обещаха. Аз мога да добавя точно така, както го каза госпожа Русинова. И сега имам лека надежда, че на един много важен, отговорен пост един от тези, които обещаваха, това е господин Митко Илиев, на този предизборен дебат той каза, че ще се придържат към коалиционното споразумение за електронизация както при обучението, така и в останалите сфери, които касаят пътната безопасност. И така едно от последните му изявления, където каза, че от контрола се страхуват и бягат тези, които не са редовни. Аз ще ви кажа да, какво обещаха, но до момента не изпълняват. Обещаха ни нов закон за движение по пътищата. Сега ставаме свидетели на поредния карпеш редакция, общо взето, където там, където виждаме някакво неудобство за МВР, събраха, направиха на работна група, на която си поправиха всички неща, на които не са им удобни. Но ние имаме обещание. Те ни поканиха, но ние имаме обещания. От както в този предизборен дебат, декларацията, която са подписали, така и след това предизборното споразумение е залегнало точно това изработването на нов закон за движение по пътищата. Само отварям скоба. Ние сме коментирали някои от предложението, но там има, например, намаляване на скоростта на магистрала 140 на 130 км, увеличаване на глобата при неспиране на знак стоп. Това са неща, които, как да кажа, ще подобрят и безопасността ли са? Вижте, могат да ви глобят и милиарди. Тогава, когато не може да си получите глобата месеци, години наред, файдата е никаква. Искате ли да ви кажа как получих наказателно постановление онзи ден? Ходих в КАТ с връзки да се моля да си ми го връчат, за да си го плата. Ходих да се моля с връзки. А те навсякъде тръбят, че глобите не се събират. И шофьорите са били криели. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Връчиха ми едно наказателно постановление, забравила съм си личната карта преди 3 години. Ми го връчиха 3 години по-късно. Вие добре, че спомняте, че това сте го забравили. Да. Първоначално не си спомнях случай, след това се сетих. Моята съпруга си плати глобата и от НАПИ казаха, че е започвало изпълнение. Същата тази глоба е дадена от КАТ на НАП за изпълнение на санкцията. Вие представяте ли си в кой век е КАТ? И аз мисля, че там нищо не може да се реформира вече. Там може само съвсем нова служба да се направи. Между другото, също и в Изпълнителна агенция автомобилна администрация. Да. Там имаше промяна в ръководството, впрочем. Ао, Боже Господи, значи, обяснете ми в каква държава живеем, щом назначават за изпълнителен директор на Изпълнителна агенция автомобилна администрация човек, който преди това е бил дисциплинарно уволнен и на три състава са му потвърдили дисциплинарното уволнение. А той е бил репресиран. Как те репресираха, като три състава ти потвърдиха това, че ти си репресивен орган? Не знам как да завършим този разговор. Много ми се иска да следващата седмица, когато вече всички отново ще се върнем към нормалното си ежедневие, статистиката, черната статистика да не е такава, каквато, за съжаление, виждаме през последните години. И някои и от зрителите ни в момента, които ни гледат, да не си казва, на мен това не може да се случи. На всеки може да се случи. Важно е да бъдем внимателни за себе си и за околните около нас, а пък администрацията най-накрая да вземе мерките, за които също много отдавна говорим. И ние, и вие. И ни обещава, освен всичко. Време за изпълнение, не само за обещание. И Господ да е с нас. Ами, да, хубаво, нека така да кажем. Господ е с нас, въпросът е, че наистина и ние трябва да се пазим. Много ви благодаря още веднъж за този разговор. Ние сега ще сменим и рязко темата, защото Разпети петък е християнския празник, най-големият християнски празник предстои, но войната в Украйна няма да спре, въпреки това. Нашия сътрудник Бруно Бекман свидетелства какви са пораженията в село Стоянка, недалеч от столицата. Той придружи местните жители, които се върнаха за първи път в селото след изтеглянето на руснаците. Вижте. В този идиличен район на Украйна мнозина са търсили бягство от града и спокойствие. До края на февруари, когато мирът е взривен, идват руснаците, селото опустява. Повечето хора изоставят домовете си без да имат време да спасяват нищо. 2 месеца по-късно Саша идва на улица Садова със свито сърце.
Когато украинските сили взривяват моста на пътя към Житомир, за да предотвратят възможността руските танкове да минат по него при похода им към Киев преди около месец, село Стоянка се оказва на алтернативния път, който руснаците използват. За 3-4 дни завземат селото според Саша, когато придружаваме, за да установи в какво състояние е неговата вила. За щастие, къщата на Олга, точно зад мен, се отървала едва с няколко счупени прозореца. Същото е положението и с къщата на Саша. Ето я, зад мен. Bruno Beekman, BNT Sofia, from the village of Stoyanka. Саша и Олга делят ги малка уличка и две огради. Страхували се какво ще намерят, но вилите им не са пострадали сериозно. За разлика от много къщи в селото, разрушени при обстрели с минохвъргачки и снайперистки огън от към гората. Били са тук, в селото. Тези, които живеят тук, казват, че са убили 3-4 души. В другата част, гората, има хубави къщи, там са стреляли, дори с хеликоптери. По-заможните къщи са разграбани от руснаците, но тук не е взето нищо. Олга зад мен е много щастлива, че пораженията върху нейната вила тук, на 21 км от Киев, са малки. Тя любезно ни помоли да я придружим, докато влизаше и проверихме нейния имот за неизбухнали експлозиви, защото се страхуваше да няма боеприпаси. Докато Саша оправя прозорците, Олга се е заела с градината. Олга, мога ли да вляза? Аз работя за българската телевизия. О, българската, колко хубаво! Заедно с украинците, беларусите и руснаците всички сме славяни. Как можахме да позволим този ужасен кошмар да се случи? Влизали ли са? Не, не са. Нищо не е счупено, освен прозорците. Сигурно са минали ето оттам. Както каза вашият приятел, само патрони, нищо опасно. Какво ще кажете на българите? Приятелство и мир за всички. И разбирателство между народите. Руските части са били тук до края на март, за да подготвят настъплението към Киев, което Москва първоначално планираше. Преди 20 дни военните бяха изтеглени към Беларус, след като Русия се отказа от битката за столицата. Домашните любимци, изоставени от собствениците си в тяхното бягство, очакват завръщането им с нетърпение. Но в тишината на Стоянка хората дълго ще помнят гърмежите, сложили край на спокойствието в техния свят. И така, какво се случва на фона на посещението на украинския външен министър у нас, Дмитро Кулеба, за разговорите, които той проведе тук, за очакванията му и за това, което му отговориха нашите управляващи. Коментарът днес ще е на Бойко Ноев, експерт по национална сигурност и бивш министър на отбраната. Здравейте! Добро утро! Добро утро! И така, Дмитро Кулеба официално призова българските власти за предоставяне на оръжейна помощ и категорично поиска категоричен отговор. Какво следва? Една фраза на Дмитро Кулеба сумира това, с което той си отива от София. Неговата оценка за срещата с българските политически дейци. И той казва, че аргументите на българската страна, тези, с които се срещал с Кирил Петков и други, може да са звучали рационално, но те са лицемерни. Ето това оценката на украинския външен министър, който е представител на своя народ, е дошъл в България, за това какво той е видял в София. За да се разбере това обаче, защо се случва, това не е въпрос на дали ще дадем самолети, ракети, дали бихме дали снаряди, пушки и така нататък. Всичко това, което се случва в момента в България, не е просто спор за това дали да дадем военна помощ. В България отново се възроди политическото противоборство по големия стратегически въпрос. Къде принадлежи България? Дали България принадлежи към демократичния свят, където огромна част от българския народ е направил свой избор? Или принадлежи към Евразия и Кремъл, кремълските вилаети, към където ги дърпа част от българската политическа класа и част от, бих казал, заблудени български граждани. А въпросът е какъв е националния интерес и националната сигурност в момента? Вижте, националния интерес всички го интерпретират различно. Особено силно говорящи последни дни против солидарността на България с Украина,
Казват, че националният интерес е ние да се снишим, да не даваме нищо, да се пазим, защото ние нямаме никакво отношение. Това са привърженици на неутралитета. Неутралитет в момента означава заплаха за националната сигурност, защото колкото повече България се снишава, толкова повече се изостря апетита на путинистите да влияят върху българския политически живот. Да, но тук имаше и нещо конкретно, което също разбрахме, че има един български кораб в руски ръце и един български кораб в украински. Трябва да се помогне за евакуацията на нашите сънародници. И в патова ситуация ли се намираме? Което и решение да вземем, все ще бъдем упрекнати и ще подложим на риск нечия живот, така ли е? Аз в циничните аргументи на Кирил Петков не искам да влизам. Той завършва своята аргументация с това, че в интерес на Украина, видите ли, било не ние да им помогнем в този критичен момент, а стабилността на България. Според Кирил Петков това било важното за Украина. Аз такова лицемерие в живота си не съм чувал. Но ето това, този конкретен случай, ако е такъв, какъвто беше разказан, ние какво можем да направим така, че наистина първо българските граждани да бъдат защитени? България трябва да бъде на висотата на морала в момента. България трябва да подкрепи жертвата на една агресия. Не може ни да си измислим аргументи и пак казвам колеба. Рационални аргументи, които са лицемерни. Кирил Петков търси всички възможни аргументи, всякакъв възможен начин да остане на власт и да търси компромиси между различните политически тенденции в момента. Ние какво може да дадем? Той не е политически лидер, а политически брокер, при това неумел политически брокер. Какво може да дадем на Украина? Какво наистина можем да я предоставим? Ние така, може че да дадем на Украина всичко, от което тя се нуждае. Всичко. България има достатъчно средства, от които Украина се нуждае именно в този момент. И затова шести има министри, бивши министри на отбраната, шести има преди повече от месец. Отправихме апел към правителството, час по-скоро, когато още течеше битката за Киев, да окажем военно-техническа помощ. Ние имаме тази възможност. Независимо от това, че някой говори, че това не е възможно. Аз затова имаме, ви питам, тази. Вие знаете и като бивши министър, какво може да предоставим? Оръжие, патрони, какво? Вижте, разговора ни в момента не е за оръжие и патрони. Разговор е, пак казвам, политически, къде стои България, стабилността на държавата, за това, че тези, които в момента ни управляват, пак казвам, не са политически лидери, политически брокери, които търсят безпринципни компромиси. Това са хора, които дойдоха с лозунга на власт, че ще постигат леви цели с дясна политика. Преди войната първо, обаче. Първо, че дясната им политика не е дясна политика, е дясна риторика. И второ, какво значи леви цели? Какво значи политическото ляво в България? Политическото ляво в България означава васално подчиненост на Кремъл. Това означава. Означава да няма санкции, да не сме солидарни по санкциите. Вие си спомняте, когато започна, малко преди да започне и когато започна войната, когато НАТО каза, че е готово да дойде да подкрепи България, както всички останали съюзници по източния фланг, какво каза Кирил Петков, какво каза левицата? Не, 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 не ни трябва НАТО, ние ще си правим някакъв наш батальон. Това казаха те. Да, господин Ноев, въпросът е, че сред това политическо говорене, което маркирахте и в момента, народа чува две неща. Едните казват, вие угаждате на Кремъл, другите казват, ами вие пък угаждате на американците. И в това политическо говорене, какво разбират хората в крайна първо, сметка? Първо, политическото говорене не е изнесено на високо политическо ниво. Аз не съм чул министър-председателя каква е неговата позиция. Аз съм чул какво е неговата оценка за червената линия на Да България или на Корнелия Нинова. Той трябва, аз той не каза, знам ние какво той казва. Трябва да се чувстваме горди за това, което правим, а не виновни за това, което аз не правим. Аз се срамувам от това, което прави той, от това, което прави българското правителство, от това, което прави българския парламент, който не е способен да вземе едно такова важно решение и изолира България и прави единствената страна в Европейския съюз и в Европа, която стои на страна, наведена пред Кремъл. Ето това е срамно. Затова парламента трябва и какво прави тези млади хора, които дойдоха тук с западно образование, видите ли, прогресивни, те дошли. Тези млади хора дойдоха тук и се опитват да ме накарат да повярвам в путинските им аргументи. И с процедурни хватки в парламента вчера отлагат гласуването
на парламента. Не стига, че не могат да поемат политическа отговорност. Правителството може да поеме политическа отговорност. Независимо от заплахите на Корнелия Нинова, те могат да гласуват, да вземат решение. Да видим дали ще излезе Корнелия Нинова от правителството. Аз не вярвам. Впрочем, вчера в един пост във Фейсбук Слави Трифонов написа своята позиция и завърши по подобен начин. Решавайте. Знаете ли, точно така всички, и ГЕРБ, и Да България, и ДПС, и Има такъв народ, са за това нещо. Мнозинството в парламента е за. Час по-скоро да не се крият, да не мишкуват тези млади хора от Продължавайте промяната, може би не всички, но тяхните лидери, да не се страхуват, да внесат този въпрос в парламента. И щом не могат да го решат в изпълнителната власт, което е изцяло в техните правомощия, иска да прехвърлят отговорността на парламента, да я прехвърлят, но да не пречат на парламента да вземе това решение. Парламента вече е във ваканция обаче и то не е малка. Да, защото вчера Продължаваме промяната, изиграха процедурна хватка и вместо да се гласува вчера решението, го ставиха за след това. Тези прогресивни млади хора, тези прозападни, тези европейски млади хора ни бутат в ръцете на Путин. В финала на нашия разговор тук Дмитро Кулеба беше почти цяла седмица и то в началото и в разгара на втората фаза на руската офанзива в решаващата битка за Донбас. Та въпросът е, наистина ли България е толкова важна като съюзник и подкрепата на България е толкова важна, та външния министър на Украина точно сега да бъде толкова време тук? България е важна първо за себе си, за да бъде с открито лице да застане сред всички останали народи, защото ще свърши войната и тези, които и България единствена ще бъде сочена с пръст като черната овца. Отново. И Унгария. Отново. И разбира се, Унгария, Орбан даже не го пишем, но това е най-корумпираната, най-невакцинираната, най-путинската страна. Отново ще бъдем сочени с пръст. Благодарение на колебливостта и липсата на политическо лидерство на тези, които в момента управляват. Затова аз ги призовавам. Час по-скоро, ако бях на тяхно място, аз щях да свикам парламента. Хората в момента умират по бойните полета в Украина срещу агресора. Вие виждате филмите, които се показват. Изнасилванията, грабежите. Това са мародери. Това не е война. Това е избиване. Наистина ли няма български оръжия в момента в Украина? Генерал Атанасов каза, че има. В Украина има всякакви оръжия. Всякакви. Американски, руски, български, полски, всякакви, английски, всякакви оръжия има в Украина. Тоест, ние имаме там наши оръжия, но защо сме ги продали, например, на Полша, а тя ги е предоставила на Украина? Вижте, този разговор, кой на какво продал? Това са пак дребни неща, някакво хитруване. Въпрос видите е, печели ли ние някой от войната тук? За това ви питам. Дали печели някой от войната? Вижте, буквално. Това е изключително циничен въпрос, извинение. Дали печели някой от войната? Как може някой да въобще да си помисли дали някой в България може да печели от това, което се случва в момента в Украина? Очевидно. Нима помощта, която ние даваме. Замете дори каски и жилетки. Дали това, че даваме каски и жилетки, някой в България печели не от знам. Това? Питам. Дали това, че ние даваме медицинска помощ, може би някой в България печели? Това ли е важният въпрос? Какво ще спечели някой в България или колко живота ще бъдат спасени в Украина? Въпросът е и морален, за това го поставя. Това е морален въпрос. Ние в момента сме в ситуация на политическа борба, не само на политическата сцена, а и на моралната сцена. Затова хората много внимателно трябва да се ориентират. Българите не трябва да бъдат на страната на злото в момента. Благодаря ви много за този коментар. Предаването следват новините. Здравейте, уважаеми зрители! Разпети петък е. На този ден Божия син Исус Христос е разпнат на кръста. Във всички храмове в страната се изнася Христовата плащеница. Вярващите минават под нея и молят за здраве и Божие благоволение. За традициите на вярата ще ни каже сега Кристиян Гаров. Здравей, Крис! Здравейте от столичния храм Рождество Богородично. Днес тук, както и в останалите църкви в страната, не се служат литургии. Провеждат се така наречените царски часове. За силата на вярата и за традициите в най-тъжния ден за християните в следващите минути ще разговаряме с свещеник Костадин Тренев. Здравейте! Здравейте! Добро утро на вас, на вашите зрители в най-тъжния ден от годината. Този ден, в който определен ние да бъдем наскърбени по повод това, че си спомняме за
тежките страдания, които претърпял той и за неговата кръстна смърт и погребение. Това ли е най-важното, което трябва да осъзнаем на Разпети петък? Да, това е важното и затова ние сме се събрали, четем тези царски часове и си спомняме за този тежък момент от неговия живот, как той като царски син беше унизен, беше претърпя страдания, претърпя мъки и бе разпънат най-позорно като най-долен човек на този свят, за да може да ни изкупи от греха, за да може да ни спаси. Царските часове какво представляват? Царските часове представляват, те са част от богослужението и представляват това, че в тях се споменава за царското потекло на Иисус Христос и в него ще проследим апостолски евангелски четива, в които се споменава за това как е претърпял мъки, по какъв начин е бил унизен и как е пострадал за нас. Вече започнах. Да, сега сме в началото на богослужението и тече малко по-късно в вечерното богослужение ще бъде изнесена плащаницата. Това е плат, в който, на който е изобразен Христос с шевове, за да може, когато бъде поставен в тази ковоклия, която е в центъра на храма, да може да му се поклоним и да отдадем необходимата почет и уважение за това, че той предаде живота си за нас и за нашето спасение. Каква точно е символиката на минаването под плащеницата? Символиката на ковоклията е, това е да бъде пещера. Пещера, в която ще бъде поставено тялото, тленното тяло на Христос и ние само трябва да се преклоним пред Него. Не е задължителен елемент да минем под масата, а само да се поклоним, да му отдадем необходимото уважение, почит и да си спомним за неговите тежки моменти, в които е претърпял в този ден. Казахте, че не е задължително, но това е станало като традиция. Да, наложило се като традиция, защото прекланяйки си, минавайки под масата, човек изцяло се прекланя, има предвид, пречупва кръста си, за да може да отдаде необходимата почет. Как да сме по-смирени? Смирението е качество, за което може да се даде определена дефиниция, но като цяло смирението означава да понизим своето его, да унизим своите чувства и да предадем живота си на Бог, който има специално отреден начин как да бъдем добри и да си живеем по-братски. Защото виждаме, че въпреки, че се молим постоянно за мир, светът не е в мир и това много ни натъжава и прави нашия ден още по-тъжен и още по-скръбен. Станахме ли по-вярващи? Как мислите? По-вярващи човек едва ли така отведнъж може да стане. То е бавен и труден, тежък процес. Тоест не е тежък процес, напротив, лек процес е, въпросът е, че не изведнъж се става вярващ, а постепенно. И това е, когато Бог промисли това така да стане. Доста често хората обаче трябва да им се случи нещо лошо, за да го преодолеят и да повярват, че има сила, която ги е предпазила за нещо. Да, за съжаление, много често хората се обръщат, когато срещат тежести и трудности в своя живот, но има и такива православни християни, които доброволно, идвайки в храма, виждат смислеността на това да живеем по-християнски, се обръщат и стават православни християни и живеят по този начин. И особено когато се случват чудеса. Да, чудесата са също повод християните да се обърнат и да живеят по Христовите заповеди и неговото благословение. Колко трудно е да разберем смисъла на Христовата саможертва, свещеник Тренев? Не е трудно да разберем смисъла. Смисъл е съвсем ясен. Той е изкупителен и идеята на това, което се случва е, че ние, отдавайки живота си на Христос, той води нашия живот към спасение и към вечен живот.
И така, на финала не кажем да бъдем по-добри и да бъдем така по-смирени не само в предстоящите празнични дни, но и в останалите от годината. Разделяме се с пожелание за здраве и светли празници. Благодаря ти, Крис. Важно е да знаем за онова, за което и говорим около Велик ден. Не просто да мислим за трапезата, важна част, разбира се, от празнуването, но за смисъла на вярата, на саможертвата, на изкупуването на греховете и опрощаването на греховете, искането на прошката. Съвсем неща, които струва ми се не само около Велик ден трябва да говорим, но поне това е повод и сега. Здравка Евтимова, писател, който много обичаме е тук. Здравейте, благодаря ви в тази ранна утрин, че споделяме заедно. Здравейте. Госпожа Евтимова, смирение и покаяние. Можем ли в времена, в които очакваме все повече от другите, изискваме от другите, изискваме перфектност от другите, можем ли да изпълним със съдържание тези две думи? Смирение и покаяние. Точно днес, в тази напрегната установка, с войната, която гърми съвсем близо до нас, а и в сърцата ни, с бежанците, на които сме подали ръка. Думите смирение и доброта придобиват не само съдържание. Те се превръщат в императив, в нещо, което в сърцата си, с кръвта си трябва да усетим. Смирение за мен е първо да се взрен в лошото в себе си, защото всеки човек е сплав от добро и зло. И да осъзнаем, че човекът на среща има две лица. Едно лице, което може да ни се усмихне, а друго лице, което да е гневно. Винаги съм вярвала, че броя на хората, които заслужава да обичаме, е много по-голям от броя на тези, които са ни обидили, които са ни унизили. И тук е, може би, ролята на добротата. Когато някой ни обижда, когато ни крещи, той е искрен. Прави го спонтанно, не се преструва. И нека тогава се взрем в този човек да не отговорим на крясъка с още по-силен крясък, а да се замислим какво ни казва за нас. Защото може да има голяма истина в това, което ни е изкрещял. И когато разберем тази истина, виждаме, че и ние сме проявили към околните лошата си страна. И какво печелим, като увеличаваме тяхната болка? Много по-ценно, бих казала безценно, е да не се превръщаме в част от болката, а в част от лекарството, което я прогонва. Но лошотията в света не е ли твърде много? Не е ли твърде голяма? Винаги има лошотия, винаги е била твърде голяма. Днеска в никакъв случай не е някакво изключение от световната история. Но самия факт, че човечеството продължава да се развива, че младите хора, хора на средна възраст и много-много възрастните търсят обич, намират обич, създават обич и подаряват, доказва, че лошотията е тежко заболяване с убийствени симптоми, но пък онзи, който може да излекува лошотията, сме точно ние хората. Тя е част от нас. Да изликуваме лошотията, казвате, само че не са ли пък твърде много примерите, в които се доказва, че е по-лесно щупеното да не се поправя, ще си купиш ново. Щупените взаимоотношения да не се поправят, ще замениш този човек с друг. Чувала съм и това, нали, щупеното гърне, като го сложиш в фурната да вариш, то ще се спука. Но аз имам много противоположно мнение на това. Щом някой е решил да го залепи, отделил от времето си, отделил от чувствата си, отделил от болката и радостта си да го оправи, то може да се окаже много по-здраво от здравото. Здравото може да има фабричен дефект, може да няма и дано да няма, но щом ти си вложил ината си, желанието си нещо да продължи, значи ти си го направил много-много по-здраво. Така че не само да му удължиш живота на това гърненце, но да направиш своя живот и живота на човека, с когото е имал един огромен разрив, на пръв поглед непреодолим, то този разрив
тая пропаст не е всъщност никаква пропаст. Това е една голяма, голяма, голяма глупост. Една голяма грешка. А пък за всяка грешка има поправка. Има прошка, казват. И как прошка се иска има. Прошка? Как се иска прошка? Умеем ли? Зависи от човека. Защото за да простиш, трябва да, някой да помоли за това, не е ли така? Да, зависи от човека. Някой човек, който е така доста остър, доста самоуверен, ще дойде и ще каже, слушай, какво? Абе, аз нещо сгафих. Това може да е равно на много красиви и мили думи от някой по-нежен човек, по-романтичен човек. Важното е да видим желанието и да видим, ако не подадената ръка, то поне подадения пръст. И не да отговорим с ритник на тази ръка или с крясък, а да го помилваме. Или в така най-ежедневния случай да сложим в тая ръка чаша кафе. И да седнем да изпием това кафе. Аз мисля, че това е едно начало на прошката. А прошката всъщност е една дълга пътека, която минава през красиви места. И в крайна сметка ни довежда до, ако не приятелство, то взаимно уважение. Това е моята вяра. Но има ли я силата и къде намира човек тази сила? Библейски, да обърне и другата буза. Да обърне и другата буза. Много съм си мислила дали е това правилният момент да обърнеш другата буза. По-добре е да отвориш, да посрещнеш човека с разтворени обятия. Спомням си тук едно прекрасно стихотворение на Добромир Тонев, който казва, когато отворим ръце, ставаш удобен за разпятие. Но каква красота има в това разпятие? Какво огромно доверие? Аз смятам, че другата буза е всъщност една радостна сутрин, която сме готови да подарим на човек. На човек, който да речем и мисли не особено добре за нас. Но винаги и съм се опитвала в живота си, когато объркам нещо, това се случва. Доста често, като на всеки човек. Да отида при човек и да му кажа, еми аз сбърках, защото не съм толкова умна, защото или ме притиска нещо, това не е оправдание, разбира се, но те моля да ме разбереш. В повечето случаи са ме разбирали. И такива случки са се превръщали в едно приятелство, което и до днес продължава. Много е трудно обаче, когато наистина си сбъркал за нещо важно, да ходиш да кажеш на човека, сбърках. Но покато го направиш, имаш чувството, че не планина, а една галактика, гранит се е смъкнал от сърцето ви. Да се разберем. Това е много хубаво казано. Особено когато пак в началото на разговора, ако ви върна, в днешно време е много по-лесно сочим с пръст, без да се вглеждаме в себе си. Изискваме околните да са перфектни. Всичко да знаят, всичко да могат, всичко да правят за нас. Без да се разбираме. Кой от какво може и какво има нужда. Сега аз си мисля тук за една много интересна мисъл на Шекспир в Антони и Клеопатра, в която се казва, в крайна сметка, човек започва да мрази онова, от което се страхува. Така че, може би, в това сочене с пръст, ти си виновен, той е какъв некадърник е, или този какъв е именно страхът, че ние сме тези некадърници, че ние сме тези, които не стават, които не отговарят на изискванията, и за да отклоним погледа от нашата собствена слабост, от нашето незнание или невежество, насочваме вниманието в друга посока. А пък много по-добре би било и работи наистина да си помислиш, че ей, тук аз съм слаб. Това е моето слабо място. И вместо да кажем да бягаме от него и да изпадаме в паника, да превърнем този страх в омраза, както и Шекспир е казал, много по-добре е да седнем и да понаучим малко. Невежеството е море, което можем да преплуваме, което можем да превърнем в нещо полезно, като го трансформираме от невежество, първо в стремеж да научим и след това да го превърнем постепенно. Знам, че е много трудно, но да го превърнем в море на спокойното знание. Защото когато има тука, знаеш, когато ръцете ти могат да свършат нещо, тогава никой не може да ти вземе онова, което искаш. Когато си убеден, че знаеш и можеш, то победата е с тебе.
Но когато победата не е, плодовете на тая победа не отиват само в твоя дом, а отиват по някакъв начин в общността от хора, в познатите, тогава има смисъл да превръщаме морето невежество в спокойното море на знание. Когато не сме сперили поглед само за себе си, каква изгода. И аз си мисля, че човек, който гледа само собствената си изгода, се затваря в една клетка. Има една много хубава такава японска поговорка. Щуреца не може да живее в клетка. А когато мислим пък ние за своята изгода, правим клетка за щурец. Но щуреца няма да влезне в нея. Ние ще сме тия, които сме оплели клетката около себе си. Но в крайна сметка всичко е временно и преходно. Ние май забравяме това. И в крайна сметка колко е дълъг път и какво има по този път между от Осанна до Распниго? Много се радвам, че ситуациите, които ни обкръжават, имат едно такова временно измерение. Представете си каква скука би било, ако има нещо веднъж заковано за винаги и винаги живеем в Осанна и всеки казва браво, той е гениален, велик. Човекът много добре знае, че нито е гениален, нито е велик. Има моменти, когато докосва нещо щастливо, когато докосва Вселената, които някои наричат Бог, а които вярващите наричат Бог. Или Бог го докосва. Това са моментите. Но това в никакъв случай не заслужава постоянна Осанна. Радвам се, че има и Распниго. Защото тогава човек вижда как се променя света около него. И може да е готов и да приеме в себе си, че може да бъде распнат. Нека бъде распнат. Аз съм съгласна да бъда. Но както Христос възкръсва след кръста, нека онова, за което са ни распнали, да ни даде сила да преборим мерзостта. Защото всеки човек някога проявява такива чувства. Или завист, или омраза. Това е кодирано в човешката природа. Но е кодирано в човешката природа да се радва на прекрасното. А прекрасното създават хора, други. Така че, когато попаднеш в ситуация на Распниго, ти всъщност се готвиш за един скок да видиш красивото около тебе. Да видиш, че блатото може да бъде пресушено. Или че има умни хора, които ще намерят пътечка да изведат малките дечица, да изведат слабите през това блато. И в крайна сметка блатото да е зад гърба ни, да го превръщем в наше блато и да знаем, че може да го проучим. Какви животински видове, какви растителни видове, те може да са уникални. Защо да се отказваме от блатата, а да не ги поставим под закона за защита на живата природа? Толкова хубаво да чуваме точно това сега от вас. Впрочем, нашия разговор се случва в времена, в които до нас се води война. Православни народи воюват, хора умират и това няма да спре, независимо от великденските празници, очевидно. За какво плаче света днес? За какви грехове след това ще трябва да изкупува? Светът е толкова пъстър. Различни групи от този свят плачат за различни неща. Смятам, че 99% от света, тези хора, които стават сутрин много рано за работа, които се връщат късно вечер у дома, които спестяват стотинка по стотинка, за да си направят един дом и да сложат хляба на масата пред децата си. Тези хора виждат огромната болка, огромната трагедия на войната и протягат ръка към бежанците, към украинския народ. Представете си, в къщи се счупва нещо съвсем малко. И то представлява проблем. А тези хора няма къде да се приберат. Затова плаче 99% от света. Може да има някакъв малък процент, който да плаче за това, че сметките в банката намаляват, че има загуби. Други пък не само да плачат, а да се радват, че техните сметки заради войната огромно нарастват. Но светът за това е свят. Да се съхрани. Да съхрани човешкото в себе си. И тая толкова милиардна години еволюция на този свят доказва, че светът преодолява кошмара на войната. Защото е готов да помогне на страдащите.
на бедстващите, защото усеща болката на майките, които няма да видят синовете си. Наистина, мене това най-много ме съсипва. Изпитвам физическа болка, като чета, като гледам разрушенията, димящата земя, като гледам майките, които са хванали дечицата си и къде отиват, при кого. Виждам сълзи в очите ви и това е напълно нормално, особено в ситуация, в която трябва, как да кажа, писателите винаги са били пулсиращото сърце на общността и на хората и в трудните моменти гледаме към вас. Казвам го и ще цитирам един въпрос към вас на Борислав Димитров, наш зрител, виждам във Facebook страницата ни. Каква е ролята на писателя във време на война? Ролята на писателя като писателска общност може би е такава да се изправи в подкрепа на хората, които са принудени да напускат домовете си и да застане, да изрази ясно позицията си срещу агресора. Смятам, че това е ролята на писателя. Разбира се, всеки писател има правото да има свое виждане. Кои биха били вашите герои? Сега казахте, майка, дете, тръгват на някъде. Не само това. Героите за мен биха били тези, които ще допринесат максимално бързо да се сложи край на войната. И героите са тези, може би целият свят трябва да стане герой, за да подпомогне за възстановяването на тази опустошена земя за Украйна. Така мисля. И в ежедневието, разговаряйки с хората, виждам не само съпричастност, виждам не само болка, а практически стъпки да се помогне на бежанците тук. Хората отделят. Има и такива, казват, те получават повече от нас. Но след като се замислят, тези, които са казали, да, получават от някога повече от нас, но като се замисли, тази жена си казва, ето, моето дете сега има, да речем, 38 температура и кашля. А нейното като кашля по същия начин и е далеч от дома си. Няма кой да му помогне. Същия той човек, който е казал, получават, казва, да, трябва да получават. Защото ние имаме нашите домове. Не ни е лесно, но пък на тях им е невъзможно. И трябва да им помогнем да го понесат и да продължи живота напред. Децата, които видяха родителите си да умират, децата, които няма да видят другите деца, с които са си играли, те ще ни простят ли? Ще забравят ли? Това е толкова тежко. Това е толкова тежко, че мисълта за него ме изпълва не само с тъга. То е нещо много по-силно от тъга. То е едно чувство за вина, че не мога да отида и да спра тая война. Искам да спре час по-скоро. Искам агресора да бъде изтласкан и да стане едно възраждане на Украйна. Ако това можем да направим по някакъв начин, всеки ако даде съвсем малко от себе си и това малко да става по-голямо с времето, бихме направили така, че децата, които днес са най-потърпевшите от тази война, тия деца да си кажат, ето има възрастни, които разбират ужас, които искат за нас да има училища, за нас да има университети, за нас да има живот, да можем ние утре да имаме хляб, да имаме наши деца, да създаваме музика за света и така. Сам Спасителя пренесе себе си в жертва, за да изкупи греховете на човечеството, а човечеството трупа нови грехове. Благодаря ви за този разговор в днешния ден. Светли празници ви желая. Благодаря. Имахме нужда, мисля, да чуем точно вас, точно по този начин. Виждам и такива реакции на Александър Митов. Браво, на Здравко Евтимова, много истини каза, дано хората да се вслушат в нея и аз се присъединявам. Дано повече хора се вслушаха в това, което казахте. Ще пожелаете ли нещо на финала? Искам да пожелая на всички хора по света на първо място да бъдат здрави. И нека това добро здраве да бъде основата на тяхната сила, на тяхната обич и на това да помагаме на хора в беда.
и на болни, и на слаби. Така че да преодолеят болката. Така че след войната час по-скоро да спре, за да можем да възстановим съсипаната страна Украина. Възкресение. Благодаря ви много. Благодаря ви. Останете с нас, уважаеми зрители. Сменяме до някъде настроението на това, което говорихме до момента, въпреки че завършихме с глътка оптимизъм и няма как да е така в навечерието на най-светлия християнски празник Възкресение, деня в който наистина злото е победено от доброто. Но има и добри новини. И те наистина са и повод за гордост. Малко си я приписваме, всички сега си казваме, можем да се поздравим, но всъщност поздравленията са за студентите от Софийския университет, отбора на Софийския университет, които спечелиха най-голямото състезание по право в цял свят. По международно търговско право и международен търговски арбитраж. Гостуват ми точно те, които постигнаха този свой успех. Ще говорим с Атанас Унев, който е адвокат и треньор на отбора, с Йоана Вълкова, студент по право, както и с Иван Иванов, също с студент по право. Ще включим в нашия разговор и Лия Харизанова, също треньор на отбора. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че сте тук и пак казвам, малко си присвояваме глътката гордост, която ни носите и вашия личен успех в момента е някакси национален. Така ли е? Надяваме се да е така и затова сме тук, за да го популяризираме максимално, тъй като смятаме, че имаме нужда от хубави новини. Колко трудно се постига този успех обаче? Много. Може би участниците и главните герои ще разкажат най-добре. Кажете ни. Той се постига изключително трудно, дотолкова, доколкото ние даже не очаквахме, че въобще е възможно първото място, защото подготовката е изключително дълга, 9 месеца конкуренцията. 9 месеца е подготовка просто... само. Да, 9 месеца е подготовка. Конкуренция от едни от най-престижните университети в света с страхотни бъдещи юристи, адвокати. Така че наистина трудно. И какво се подготвихте 9 месеца за едно състезание, сега ще си кажат хората, ама те си и учат това в крайна сметка. Ами всъщност, ние дори в университета не сме имали такава възможност да се докоснем до материята на международния търговски арбитраж и затова миналото лято, още когато влязохме в отбора, цяло лято само сме се подготвили да потънем в материята на арбитража. А след това, октомври месец излезе казуса, той излезе във всички страни по едно и също време, един казус, над него се спори, около 50 страници, търговски спор между две дружества, всички се подготвяме за него и след това до сега, до април месец. И трябва да се подготвим за двете позиции. Като много важно, там няма правилен отговор, може би има условно по-правилен, но идеята е по-скоро съдиите да видят колко добре си се подготвил за дадена тема, независимо дали защитаваш по-слаба или по-силна позиция в този определен въпрос. И точно тази подготовка беше много важна заедно с нашите съотборници, тъй като не сме тук целият отбор. Даяна Нямаше Зашева... как да сте всички, да, да, но ги поздравяваме, да. Предайте Даяна им. Даяна Зашева и София Лефтерова, да. Това е много сериозна подготовка, очевидно, но когато сформирате отбор, как подбирате хората, които очевидно жертват много от свободното си време, защото паралелно с това вие не се отказвате от всичко друго, с което се занимавате и като студенти включително? Да, има огромни жертви, но все пак искаме да докажем, че не е само жертви, има и някакво все пак изключително удовлетворение след тези жертви. Личи си има една особен тип хора, които когато делат на селекция за следващия отбор, винаги си личи, че те са малко по-така и биха направили тази жертва. И винаги е въпрос на доверие. Няма как да се мине без доверие. И това е много важно, че ние бяхме заедно екип и това няма как да стане без доверие. И като цяло индивидуален талант има много и в правото, и изобщо в България, но екипната работа е нещо, което така може би ни е малко недостатък и ние доказахме, че можем да бъдем заедно екип, защото това е може би едно от най-тежките и важни умения, които се придобиват за тези 9 месеца, а именно работа в екип. Хайде да видим и другия човек тогава в този екип. Госпожа Харизанова включваме и като говорим за подготовката, какво означава да си треньор на такъв отбор? Как ги тренирахте?
Здравейте, благодаря за включването. Тренираме ги. Първо, разбира се, изисква се много четене, на което те са свикнали от нормалната подготовка в университета, но също така ние сме се постарали като треньори да им изработим и намерим казуси и лясото също, за да могат да свикнат какво е да анализираш въпрос, какво е да анализираш съдебно решение, как се прилагат. И всъщност ние се надяваме, че всъщност участието в състезания да не е просто заради успех или заради някакви награди, макар че и те са хубави, разбира се, но всъщност се култивират умения, които са страшно важни и са много полезни за всеки един юрист. Аз съм лично пример за това, съм участвала 2 години за Софийски университет и Анастас беше моят треньор. И всъщност мога да кажа, че по-голямата част от уменията, които имам в момента, са създадени и изградени точно чрез състезания, тъй като иначе студентската работа не включва твърде много практически умения. Това е важно, което казвате, защото правото е, да си кажем, по-суха материя, академичното образование е важно. Тогава къде и как се, как да кажем, точно тази практическа насоченост, особено в едно състезание, как се проявява? Проявява се практическата насоченост. Всъщност мога да кажа, че тези казуси са изключено на симулация в студентите, защото се започва от самия зародиш на един спор, т.е. от самите основни документи, които се предават от страните. Студентите пишат писмени защити и от двете страни, което изисква те да могат да обмислят един въпрос наистина от всеки възможен ъгъл и да са изключително подготвени за всеки аргумент в казуса. И след това има и част на устна защита, в която студентите отново пледират и от двете страни. Тоест, наистина, когато си говорим, че човек трябва да знае и аргументите срещу него, достатъчно добре, колкото познава и тези в своя полза, наистина това симулира тези състезания. А иначе, доколкото Софийски университет все пак има асистенти, има изпити, които симулират работа с казус, със сигурност няма друго такова преживяване в живота на един студент да може да види едно цяло дело от зародиш през всичките му стадии, да чак до разрешаването му, така да се каже. Каква е наградата? Ние не казахме това. Първото място, какво носи след себе си? И най-хубавото е, че носи това, което така или иначе трябва да носи, а именно уменията и опита, който е придобит. Това е голямата награда. Няма купа, както може би питате. Медал няма ли поне? Няма медал, но който трябва да знае кой е победителя и ние се надяваме и вярваме, че това ще доведе до едно разпознаване по-ясно и признаване на Софийски университет, което всъщност е напълно логично и за мен е много важно това да го кажем и това е може би най-хубавата новина за мен лично като възпитаник и асистент в този университет, че тези хора, не знам дали интуитивно или по друг начин, но осъзнаха това, което по-титулувани от тях отказва да осъзнаят и то е, че ние имаме много с какво се гордеем като Софийски университет и като юридически факултет, и като ние сме били на върха. Ние победихме, например, 5 немски университета по пътя към победата. А в крайна сметка, нека не забравяме, че наши бивши декани са били възпитаници на немски университет и връщали се тук, полагали са основите, на които сега стъпваме като върху рамене на гиганти. И междувременно са воювали 2-3 войни и всичко това. Така че няма нищо странно, нищо нелогично ние да сме най-добрите. До сега това ли е най-доброто класиране на отбора на Софийския университет? Първо място друг път имали ли сме? Първо място никога не сме имали нито в това състезание, нито в състезания с съизмерими мащаби. В това обаче сме стигали до топ 16, което пак е изключително постижение, но първо място никога. Това, че все пак сте най-добрите сред многото добри и конкуренцията сте я видяли на място, както се казва, означава ли, че ще останете тук? Сега ще ви задам този въпрос. Знам колко е клиширан, обаче като си казваме колко сте добри, тук ще останете като адвокат и юрист и в професионалното си развитие или пък може би ще погледнете към Германия, която споменахме, например? Към Германия едва ли, но все пак да, нищо не се знае. Сега ни предстоят все пак завършване и така нататък, но дай Боже всички да останем тук по един или друг начин, защото това е важното в крайна сметка. Тези знания, за които си говорим сега през цялото време, практически умения, да се приложат на практика и в България. Така че това е в идеалния случай, това е сценария. А вие като сте доказали, че сте най-добрите в международно право, може да го практикувате навсякъде в крайна сметка, нали така? И това е вярно. Нали? И това е вярно. Сега в това народно събрание, в този парламент има най-много юристи. И искаме се на финала на нашия разговор и професионалното ви мнение за законодателния орган. На какво ниво е?
Винаги може повече, както се казва. Но за момента аз изчаквам и искам още малко време, така, за да добия крайно впечатление. Иска ми се да нещата се случват по-бързо. Сигурно на всички хора не се иска да се случват по-бързо нещата, но и проявявам разбиране, че механизма е труден и затлачваш някаква степен. Но дай Боже да станат по-бързо нещата и сега, освен всички лоши новини, които не заобикалят, и пред празнично да тръгнат нещата още по-добре. Но тези хора там куват законите, които вие след това по някакъв начин, с които ще трябва да защитавате или не в различните професионални самобитности, които изберете. Затова ви попитах. Така е, затова мисля, че всички се надяваме на малко повече правна стабилност, малко повече спокойствие и обмисляне на промените в законите и не постоянно бълване на нови законопроекти, но разбира се, инициативата е важна, енергията също, така че е разбираемо. В някакъв момент мисля, че ще се успокои енергията, инициативата и ще бъдем в по-правно сигурна среда. Започвате ли вече подготовка за следващата година? Да, нов буквално, отбор? Буквално започваме от сега, така че не сме спрели по никакъв начин. Новият отбор очакваме с нетърпение да се появи. Още от другата седмица започваме селекция, така че призовавам всички студенти, независимо от кой курс и независимо какви очаквания имат към това състезание, да се пуснат на селекция и защо не да повторим този успех, който постигнахме тази година. Летвата вече е обаче много високо вдигната и за всеки следващ е много по-трудно, но аз ви пожелавам успех не само в състезанията, в истинската битка в живота, така както сте се справили в момента. Стискам палци. Благодаря ви много. Благодаря и на госпожа Хризанова, която включихме от Париж, ако не греша. Успехи на вас. Светли празници. Светли празници. Завършваме с един репортаж. Социалното предприятие Неща с душа във Варна осигурява работа на хора с увреждания и подпомага обучението на деца с специални образователни потребности. Затова Кунка Великова и Нина Димова, създатели на бизнеса с кауза, казват, че мисията им е двойна. Заедно със своя екип те създават специализирани игри и материали, с които децата да учат със желание, а усвояването на знания да става по-лесно. Младите жени помагат и за интеграцията на хората с увреждания, като им осигуряват постоянна работа и така им помага да се чувстват полезни и да водят независим и пълноценен живот. Нина Димова и Кунка Великова са от Варна, а животът им е отдаден на благородна кауза. Събира ги желанието им да работят в полза на другите. Казват, че всяко нещо, до което се докоснат, носи любов и частица от тяхната душа. Идеята на Кунка и Нина за бизнес кауза става реалност с финансовата подкрепа на оперативна програма развитие на човешките ресурси. През 2018 година те печелят проект и с европейски средства създават социално предприятие, което да помага не само на деца с специални образователни потребности, но и на възрастни хора с увреждания. Срещаме се с Кунка в ателието за производство на образователни игри. Младата жена определя себе си като оптимист, който се вълнува от всичко, което се случва край нас, но най-вече от бъдещето на децата ни. Каузата на Неща с душа от една страна е да осигуряваме работа и дългосрочна заетост на хора с увреждания и хора в неравностойно положение на пазара на труда. В момента 6 души работят при нас, които наистина с нас дългосрочно и планираме да продължим да работим заедно и да се надяваме да увеличаваме екипа, ако имаме възможност. Образователните материали, които изработват хората с увреждания в социалното предприятие, имат една цел – да направят обучението много по-интересно за децата, да запалят любопитството и желанието им да учат нови неща. В началото, като стартирахме, честно да кажа, всички се обучавахме, защото никой от нас не е правил детски играчки, нито е, нали, бил точно в тази насока. Но наистина така имахме човек в екипа, който беше художник, който всъщност направи обучение за целия екип, как, нали, да изпипат нещата, как да боравят с четките, как да организираме така процесите, че да са най-лесни и за хората и резултатът да е максимално качество и естетичен вид. Основните ни клиенти са, от една страна, са детските градини и училищата, които си купуват образователни материали за учебния процес, за допълване на учебните помагала. От друга страна също така и родители, които си купуват пък за техните деца да си работят, играят в къщи с децата. Ние сме доста проактивни в това да информираме, да се свързваме с училища и
градини, за да им казваме за новите ни продукти, всъщност за нещата, които предлагаме. Но това, което ни радва е, че всъщност те също ни търсят. В смисъл, сами стигат до нашия сайт, до нашите материали и проявяват интерес към наши продукти, дори и да изработим за тях, примерно, някакъв по-специфичен продукт. Доста хора ни избират и с идеята да подкрепят каузата, припознават какво значи социално предприемачество и защо да изберат нашия продукт, а не примерно по-евтин от друг производител или от Китай или от някъде другаде. Но има и такива, честно казано, които са стигнали до нас, купили са си нещо и са разбрали за каузата едва когато видят нашата благодарствена картичка. Така че мен това ме радва, защото те са ни избрали и заради продукта. Богомилка Манолова е сред първите служители, наети в социалното предприятие Неща с душа. Казва, че доскоро хората с увреждания трудно са намирали работа, но с всяка изминала година работодателите, които им се доверяват, стават все повече, а предразсъдъците на обществото все по-малко. При нас е много трудно и аз си мисля, че само в България така, но може би не знам. 15 години някъде не работих, след като ми казаха за тук, че ще се открива такъв цех. Веднага дойдох и понеже аз се занимавам малко с арт-изкуство, правя декупаж и рисуване на камъни върху дърво и си казах, това е за мен. И даже когато се обадих по телефона и помолих, нали, да ме изслушат, казаха, донеси каквото имаш, каквото правиш, за да покажеш. И донесох. Приеха ме на работа, много съм доволна. И точно това много ми допадна. Това е моето нещо, между другото, защото то хобби ми беше, но сега и професия ми стана. И даже съм сигурна, че от всички тук хора, които сме, аз съм най-щастлива. Сега в момента рисувам върху едни магнитни буквички, после другите момичета ще сложат очички, аз после ще се върнат пак при мен, да им нарисувам уснички. А на червения цвят реших да сложа маргаритки, защото те са ми любимите. Между другото, те са любимите и на Господ. Когато разбира, че социалното предприятие Неща с душа търси служители, Николай Нанев пристига от Рявна с надеждата да стане част от екипа. Нещо, което ме накара, когато кандидатствах за работа, точно по тази обява, е точно каузата, която самата фирма има, тъй като смятам, че тя е близка и до мен, тъй като аз също съм човек с увреждане. Каузата е благородна. Първо, фирмата дава работа на хора с увреждане. Второ, нещата, които правим, помагаме на децата и на други деца с специфични потребности. За всички нас от екипа и за тях е важно, че тук могат да срещнат приятели, да сме заедно, не защото само заедно изработваме тези материали, а за да прекарваме, нали, част от деня си заедно, да разговаряме, да се смеем, да се чувстваш част от някакъв екип. Ние сме Неща с душа, не случайно. Това личи и по външния вид. Всичко, което излиза от нашата работилница, се стремим да има един личен почерк, послание към получателя и да е наистина опаковано и презентирано с много любов. При нас социалната кауза е водеща и създаването на сайта, създаването на съдържание за онлайн каналите на социалните мрежи на нашето социално предприятие е от първостепенно значение. Сайта го правим с много любов. Избрахме неговата визия с сформирането на фокус група, не само от хората на социалното предприятие, но и на външни познати лица, които се занимават с социално предприемачество. И се спряме на тази визия на сайта, която за нас е един много добър избор. Стремим се ежемесечно да публикуваме нови и нови продукти, т.е. нашето продуктово портфолио да се обновява, така че да можем да поддържаме интереса на нашите клиенти, които са не само родители, но също и много специалисти.
За наше щастие продажбите са наистина от цялата страна. Основно, разбира се, от големите градове, от София, от Пловдив и от Варна. Все повече от по-малките населени места също се свързват с нас. И можем да кажем, че почти до всяка точка на България сме доставили. Понякога и българи от чужбина също се свързват с нас. Имаме компютърен дизайнер, който изработва моделите и които се качват на машината, която ги реже и се получават тези, примерно, букви. Това са зъбните колела, които имаме също, които се нареждат по този начин, за да могат да се въртят и да се развиват фината моторика, децата да следят цветовете и да могат да виждат как се въртят самите колела. То имаме мини мебели, които са много за малките деца интересни, за да може да си подреждат една такава малка кухня. Заради пандемията бизнесът на Кунка и Нина се изправя пред много трудности, но оцелява. Когато затвориха градините и училищата, със сигурност усетихме доста голямо сътресение. Това, което ни радва, е, че пък от друга страна се намериха такива фирми с развита корпоративна социална отговорност, които всъщност ни избират за свои подаръци, за служители, за клиенти, за рекламни сувенири, които в трудните месеци, по-слабите периоди от годината са просто страхотна помощ. А мечтите на хората, които работят в социалното предприятие Неща с душа, са големи, колкото сърцата им. За какво мечтая? С оглед на обстановката в момента като цяло, най-вече да има мир, здраве и благополучие на целия свят. Така се разделяме. Ще се видим отново във вторник. Познатото време 5.55, но в един изцяло обновен формат на предаването. Какъв? Гледайте и за днес се налага да ви разказват. Светли празници!